Здрасти на всички, аз се казвам Амори Майнкрафт Покемон с Snapchat BG и ще направим Sky Giant. Значи първото. Аре всички на Green Team. На Green Team. И аз съм на Green Team. Да. This team is full. Стига бе. Хайде в Join Magenta. Айде Magenta, да. Аз не съм. Аз съм Magenta. И аз. О, Денис, виждам те. Аз съм Magenta. Аз не съм. Аз съм. Амори е... Чакай, Gold. Ние ще така... О, Diamond. Да представете си двамата да ви убия Слава. Ти нямаш лава. Пълен. Ти нямаш лава. О, вау. Крипър! Зрави го. О, видяхте ли как излетях? Никой не видя. Никой не видя. Еми хората, които ни гледах, видяха. CSGO. Пак. Спри, гадно е. No, морде. Искаш ли да те изключиме? А вие всички хора там, гледали сте Мурдер Мистере, т.е. Мърдър. Човечета, знаеш ли колко голд имам? 428. На Big B Stats. То е яко. Какъв ти Big B Stats? Крипа! И ще направим един ресурс пак после с Дени. Ако иска. Сорда. Дени, искаш ли после ресурс пак да направим? Да знаете... Да. Нищо. Искам да си остана с моя. Нямам блокове. Файт. Добре, отивам да се файтвам. Да. Само къде е марчанта? Както знаете, ето моя... Къде е марчанта? Ето чакайте. Вижте. Ама къде е марчанта, Дени? На мидъл. Дени, къде е марчанта? Не го виждам. Бе, Амори винаги забравя къде е мъртво. Аз не съм майстор на всички мапове. Де? Беше Само пак едно да, да аз си О, добър. да. Гадното е, че... Дени, къде е марчанта? Моля те ми кажи. Абсолютно никаква идея. О, Diamond Sword ми даде човека. Един човек ми даде Diamond Sword. Аз имам от начало. Имам два Diamond... Дени, имаш ли Diamond Sword? Имам, да. О. Много, да. Да видим Къде е марчанта, Дени? вие кой тим сте? Маджента. Оу. Дени, Това там ли е мъртвата? О, да. Дени, къде е марчанта? Моля те, кажи ми. Има малко хора. Ето го. Значи, какво ми трябва? Панталони, каска и това. Значи, добре. Това. Панталон... Не! Каската. Не, Обуцовете. Чакай да чакаме да имам достатъчно пари. Чушка, Какво? ти искаш ли сега да вода при дядо? хора, извинете за съжаление. Ама трябва да изчакаш да да слушаш. Видео. Вижда ли ти се главата на видео? О, вау. Добре. Full Diamond ли си? Не, Още каската ми трябва и това е. Аз виждам 5 фулдайма. Вече аз отивам. О, не, Рикол. Рикол бързо. ей, тук. Тапанар. Hello there. I wonder if you... Добре, искам да си инчант на сворта. О, здравейте, дами и господа, и сега ще... О, не, ма той е там. Давид. Давид е там. Уа. Здравейте. Видяхте Давид. Да, все, но никой не ме е видял. Защото си в нашата база, нали? О, и как ли пък не? Ела да ме убиеш, ако си full diamond. О,
Какво ти тихо? Къв тихо? Къде има Enchanted Table? О, тук има. Офа сега. О, Давид ни бие. Не бие това. С Давид ще се справи. А, не е Давид. Какъв дух? Некъв. Момчета, след една минута идвам за вас. Чакай, Дени, къде има Enchanted Table? Enchanting Table. Имам изненада. Да. О, Дени, къде има? Дени. Ей! Дени! ау. Дени, къде има Enchanted Table? Не знам. Къде са ги скрили? О, може би тука. Те тъпи мъртви. И що не са тука? О, да. О, до лава имам. Ай, Golden Apple, супер. Извинете, хора, трябва да направя едно нещо. О! О, не! Кой ни стреля? О, не! Къде? Оф, аз не мога. Аз не съм 6 стрели. Амори, имаш ли стрели? Амори, имаш ли стрели? Амори! О, да, той се мат. Не се е мат. Ето, завърнах се. Някой ни бие Giant-а. Кой ни бие Giant? На 2. Чакай, някой ни го стреля. Що имам Ох, с Quake Pro. Ужас. Здравейте там долу. Ох, има много малко живот. Аз ви подпалих Giant-а. Славата. Искаш ли да те изключа? Или не искаш да те изключа? Чакай да си сложа микрофона. О, да! Супер! Не! Не. Ами така, аз мога да ви кажа така, И аз. че е малко по-кратко. Да.